Знаеш ли, че само с 2 съставки от кухнята можеш да стегнеш кожата си и да й върнеш свежия вид? Ето как се прави. Всичко, от което се нуждаем, е една супена лъжица прясна или суха хлебна мая и 1-2 лъжици топла вода. Смесваме двете съставки, докато получим гладка, кремообразна текстура, нито твърде течна, нито прекалено гъста. Нанасяме тънък слой върху добре почистена кожа и оставяме за около 15 минути. Ще усетиш леко стягане, което е напълно нормално. И докато чакаме, четем книга. Важно! Не използвай маската, ако имаш обриви, екземи или раздразнена кожа. Тази маска свива порите, активира кръвообращението, леко изсветлява тена и при редовна употреба подобрява еластичността на кожата. Знаеш ли, че след 25 годишна възраст тялото започва да произвежда с 1% по-малко колаген на година? Затова натуралната грижа още от сега е ключова. Запази тази рецепта и я пробвай още тази седмица. И не забравяй след нанасяне на крема да си направиш масаж на лицето, за да ускориш кръвообращението и образуването на колаген. А ако искаш още лесни и ефективни маски, последвай ме в Instagram.